Сега отиваме към Анастасия Стойчева, която е в Националния институт по метеорология и хидрология. Здравейте, госпожо Стойчева, радвам се да ви видя. Поздрави на целия екип. Виждам една динамична картина зад вас. Какво време ни очаква? Задава ли се сняг или преди това ще е топло? Четох някъде до 10-15 градуса. Здравейте, поздрави от нашия екип към вас и към зрителите ви. Да, тази седмица ще я разделим на две. Първата и половина с затопляне от югозапад, пренос на топъл въздух. Това е спътниковата снимка от последните минути. В районите, в които няма облачност, е слънчево, грее продължително през деня ще е слънчево и температурите там ще са по-високи. При такива обстановки, обикновено в равнината част от страната пък има мъгла и ниска облачност и затова температурите остават по-ниски 0-5 градуса. Така ще остане и през следващите 1-2 дни, тъй като ще останем в подобен югозападен пренос, въпреки че през предстоящата нощ за кратко облачността от запад ще се увеличи. Вие виждате на запад от Балканския полуостров тази облачност, която ще натича над страната. И в отделни райони ще превали слаб дъжд с тези относително високи температури. В планините, разбира се, ще прехвърчи сняг. Втората половина от седмицата с очаквано застудяване пък ще започне понижение на температурите. Това може ясно да се види от нашата седмична графика, по която се появяват вече и валежи, които са по-съществени. В средата на седмицата, около четвъртък, очакваме повишение на вероятността за по-значителни валежи в Южна и в Източна България. С понижението на температурите от северозапад, този дъжд ще преминава в сняг и ако в началото на обстановката снегът е на височина над 1800-2000 метра, в четвъртък, петък границата на снеговалежите ще се спуска все по-ниско. Ще завали сняг и в София. А рано ли е да ви питам дали ще посрещнем Коледа с снежна покривка или вече можем да правим, разбира се, условни прогнози за тези празнични дни? Много динамично ще остане времето и през втората половина от месеца. Тоест, снежната покривка ще се появява и заради затоплянията ще се стапя в равнината част от страната. Така че категорично да обещаем снежна покривка за коледните празници все още не, по простата причина, че наистина очакваме кратки периоди, в които да има повишение на температурите, те да стават положителни и така няма как тази снежна покривка да издържа в равнинната част от страната. В планините ще вали главно сняг, там ще продължи да се натрупа снежна покривка, така че тези от вас, които са решили да посрещнат празниците в планината, там със сигурност ще има доста сняг. Да, аз питам и от гледна точка на пътуванията, знаете какво чудо ще настане на 22 декември, когато масово излизаме от София всички и ще се приберем по родните си места за Коледа. Усмихвам се, защото доста софиянци сме такива с други родни места и наистина ще има интензивен трафик. Много е важно в каква пътна обстановка ще се придвижваме по магистралите и по ключови артерии. Но все още казвате, не могат да се правят категорични прогнози. Има ли нещо обаче, което ви смущава към днешна дата като метеорологично явление, което може да се появи през следващите 2-3 седмици? Още тази седмица, средата на седмицата, тази обстановка, която ще следим с понижението на температурите и преминаването на дъжда в сняг, нека да поглеждаме към нея по-внимателно, тъй като по-същественото понижение на температурите ще е във втората половина от седмицата, когато отново е петък, събота, неделя и част от нас пътуват. Нека да се съобразяваме с това, че в събота, неделя сутрешните температури ще са отрицателни и при навалелия дъжд, т.е. мокрите пътни настилки ще замръзват, а там където дъждът премине в сняг също ще създаде проблеми. Има повишена вероятност в Южна и в Източна България валежите да са значителни по количество. Такива обстановки очакваме и през втората половина от месеца и много е вероятно, ако не можем от сега да кажем, ще има ли снежна покривка в равнината част от страната по време на празниците, то със сигурност можем да кажем, че в един от празниците ще има по-усложнена синоптична обстановка. Затова, когато тръгнем да пътуваме, нека да обръщаме по-голямо внимание на прогнозата за времето и да се съобразяваме с това
което чуваме или което виждаме на телефоните си, сам за да не се създават неприятни ситуации покрай празници. Да, благодаря ви много за тази прогноза. Анастасия Стойчева от Националния институт по метеорология и хидрология. В края на седмицата отново ще се включим заедно с тях, за да видим какво показва развитието на така динамичното време през следващите дни.